Днес, лагва. Умря ми комп. Да. И днес играем в Майнкрафт. Това е първият ни епизод от нашата survival поредичка. Направих си камените части, за да не гледате как събирам части за такова. Така че да. Йоба. И още един част. Така. Мисля да направим мина ето тук във водата, защото ще е супер готин да има мина във водата. И за това ще трябва да посъберем малко пясък. Има тук някои защо за айрон малко теми, ама не искам тях да съм е така тук. С стълби ще направим. Така. Идеално. Добре, малко долу на пясък. Йоп. Готово. Това не беше много да го правя с пясък. Да май ще стане. Така. Готово. Май скоро ще вземе да става вечер. Така че трябва да отидем да потърсим овце. Или пък първо малко айрон. Да, първо малко айрон. Навътре не влизам. Айрон. Само... Фак! Не е зле. Намерихме нещо полезно. Стигаме толкова за сега, умитаме сме горе. Може да трябва малко. Кол. Ара меч! Приятел! Ще ми дръпнеш от това хубав меч. Гадник. Няма ми дръпна меч. Ми какво се прави късмет? Раз, два, три. Раз, два. Готово. Откъде влязохме? Зомби не искам да сварим камък за печка. Готово. Само си крафтим тейбъл. Така. Само така и малко кол. Да ходим пържал да сложим. Да изгледам къде може да се правим пърля като къде да се живее. Тук мисля, че е идеално. Да, той ще е като на. Това още време. Чакай, не се ми показва скина толкова. Оп. Едната ми ръка, знаете ли, че ма по-черна от другата? Не. Так.
Гадно зомби. Не гори. Когато трябва... Откъде са взимате? Къде съм взел толкова много диарбиели тантали? Така. Първо. Бръсначка. И едни гащи. Ще си изчакаме обяда. Поне една част от него. И мисля, че като спам, когато не спам, там горе видях тук овце. Затова си... ето ги имам. Затова си направих. Обръсната си. Сега малко не трябва да строим всъщност. Вече може да се строя. Трябва ми още... ето. Ще вижте никакви с накрая. Готово. Идеално. Ой, бе! Значи мога... ще се струшат сега. Така. Тези звуци не харесват. Ох, не късно. Но въобще не ми харесват. Така. Да си направим леглото. Готово. Ставам нож. Този нож ще на открито, както като. Та няма мопа се спи. Не. Тук това ще се спи. Нещо се буга, мама. Айде. Колко по-тълно искаш да Така. Обираме леглото. Така. Ма не ви искам зомбита. Никой не иска този живот. Да съборим на бързо това дърво. След малко кола да сварим. Така. 1, 2, 3, 4. Включваме малко светлинка. Тук. Значи тук трябва да го чупим. Така. Слагаме следвото. Айде тук. Тук и тук. Тук се запушва. Така. Сега като направим и врати.
Нищо, бе! Така. Так, умихна. Я не убийца, стреляю. Така че стойте далеч от мен. Чест. Боже. Включително много пречки. И трябва да работя. Дерево. Много е тъпо да събираш дърво. Замисляли ли сте се? Че не е най-приятното нещо на света да събираш дърво. И дали ще спрем? Да. Сега, като има още стълби, като отсеченото му. Защото явно съм повече от дървета, не ги отсечем. Охрана. Ето. Fire Forest. Много готино място в коридората на света. Не е лошо. Малко стълби. Така. Време е за стълби. И така. Имаме малко повечко. Кисло на 6 и на 5. Идеално. Почваме да се прави мината там, където първоначално щяхме да я правим. Така. Копаем първия. И той ще вари на изход. Той е вход, не по-скоро. Трябва да гледам като стане 11 левел да почвам да. Копам малко по-така. Няма удобен начин. Са на рискове. О, мастер. Изглеждаше по не толкова дълбоко. Като бяхме горе. Първо спираме тази лава. Почваме един път нагоре. Я колко арен има тук. Само чака да се вземе. И тук. Почти. Ня, и тук.
Да видим. Нещата. Може макар да видиш. Айде ще го изкопаем, той ще бъде много по-силбър. Така. Тъй. Тук. Готово. Сейчас скачиваем. Слава на. Между другото, това мисля, че ровим на Diamond Level. И мисля да разберем в следващия епизод.